Аре, почвайте. Е, това е най-едно шеркия. Сутринта в 7:30 направиш лицеви опори, коремни през. Типични спортни алкохолици. Аре, братовче, Сменете малко, брато, по-преди малко коремни през. Петю, напред някой лицева опора. Братовче, аре. Ако, са, напред по някой и после клекания. Додолу, додолу. Брато, де напред накъс хората, бе. Курва. Сега станете напред по някой клек, бе, майна. Привери го, бе. По някой клек напред, малко гимнастика. Мали хората, бе, гледай. Братовчетче. Напред някой клек, майна. Кога си се обрал телефона? Аре, давай, почвай. С тежести си ти, мая. Чекай да си пина, мая. Е, копа да може да включи. Чекай. Може? Не. Винаги. Бързи. Ама с брази ги, На един крак, ако клекнеш, ще признавам. Опа. Стия става вода, бе. Адом да тренирам. Е, братовчетче. Братовче. Йо, доги. Кя разбиш? Е, братовчетче. На здраве. Тук поне знаем, че е чист. Че е тура. Ооо. И братовче, че... На екс, Дани. Девека, че ли си пил преди 20 минути? Арнай. Арно, на тази умирачка. Сега. Ничего не ми се спи, бе. Добре, че не пих, майна, ти, че... Ей, докарай топка, бе, Боки. Али, че верно боки да сподавам. Ай. Бог ще е малко. О, екс-орлетата! Напред някой Харлем Шейк, бе, майна. Да правим Харлем Шейк, аз ти си мирен. Ай, и после ще откачвам. Да, бе. Как ти беше ме уез да свиря? 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, Как манда да е? 12, 14. Коло тело рика! Рано. На изгрев слънце. Времето се смени и хората се смениха. След 23 февруари Благоевград не е същия. Пусни музика малко. Не, сега пусти. Ке, Боки. Боки ще отговори веднага. Мали не. Чекай. Не, бе, майна. Приключвам. Спирам, братовчече. Спирай, братовчетче.